се радвам, че отново сме заедно, за да можем да общуваме на тема кристали, минерали, техната енергия и, и за това с какво може те да ни бъдат полезни. Това е част от поредицата, свързана с енергията на кристалите и минералите. И в коментарите на това видео можеш да видиш линкове и към друга полезна информация за теб. За да може по-лесно, по-бързо и по-правилно да решим кое е полезно за нас. И разбира се, бързо и успешно да бъдем заедно с тази енергия, която е тук за нас. И тя да ни бъде полезна. В тази среща ще изброя основните енергии на кристалите спрямо техната талисманна енергия, която ние можем да използваме, било то самостоятелно, единично или пък в комбинация с други кристали и минерали и тяхната талисманна енергия, като разбира се много често, точно в тези случаи, казвам, че е по-добре всеки да знае кои са неговите лични, основни и лични рожденни камъни. За да може всеки да реши какво да използва като начало или ако е напреднал, какво да използва в този момент и то да бъде възможно най-доброто решение за него. Кристали, минерали и тяхната талисманна енергия. Отново разкази за това как да изберем правилните помощници в този момент. И след като ги изберем, разбира се, да ги използваме по възможно най-разумният начин. Това означава, че е хубаво ние да сме грамотни, кои са нашите камъни, какви са техните свойства, как да ги предпазваме, как да ги почистваме. И разбира се, те, които могат да бъдат използвани директно, да бъдат направени, било то на накити, било то на декорации, и така да бъдат наши помощници и нашата добра компания в това пътешествие тук в това измерение. В този разказ ще изброя основните талисманни енергии на кристалите и минералите и след това в отделни разкази малко по-обстойно ще разкажа за отделните талисманни енергии на кристалите и минералите. Отново сме заедно, за да има разкази за кристали и минерали. Тази среща обаче не е за конкретен кристал и минерал, а за това, което стои като енергия зад различните кристали и минерали, както обичам да казвам, талисманната енергия на всеки един кристал, минерал, камък, скала. В този разказ има много и различни групи, в които се разпределят много и различни кристали и минерали. Аз ще изборя тези основни групи, и след това ще има отделни разкази за всяка една отделна група по-отделно. Енергия на талисманите, като една от най-духовните енергии, носят талисманите за усъвършенстване и пречистване. Очистващи кристали и минерали. Рафиниращи. Следващата група са рефлекторните талисмани. Това са сулфиди. Следващата група са осветяващите талисмани. Много пъстра група, но същевременно не много камъни, кристали, минерали са в възможност да бъдат употребявани тук. Променящ талисман. Този, който помага
да променим живот, ситуация, бъдеще. Талисман с сила за тонизиране, с сила на търсене, с сила на промяна. Следващото е талисман с енергия на Съзидател, с изграждаща и съзидателна енергия. Клас карбонати. Камъни, кристали, минерали с талисманна енергия на укрепване, подсилване, когато се нуждаеш от помощ. Тогава пък използваш талисмани с втвърдяваща и заздравяваща енергия. Минерали от групата на островните силикати. Има и талисмани с енергия за обединяване, за смесване. Те са подходящи за ръководители в всички области и на всички нива. Освен смесващ, има и талисман с енергия на съединяване. Отново силикати, но тук вече тази енергия помага, когато искаш да организираш хората да работят заедно. Групата на листните силикати. Друга интересна група талисмани са кристалите от групата на витализиращите талисмани. Имаме цел, знаем какво искаме. И тук вече може да използваме енергията на тези талисмани, за да поддържаме нашето енергийно ниво високо. Разбира се, много често енергията на талисманите се използва в комбинация на една или друга. И именно тук, когато искаме да имаме високо ниво на енергия, можем да използваме тази енергия с енергията на търсещите, за да може по-успешно да случваме нашите неща. И енергия талисман на търсене, на лов. Това са кристалите от хексагоналната кристална система. Откриватели, учени, режисьори. Друга група енергия на талисманите е балансиращата енергия. Това са фосфатните минерали, защото в този двойствен свят всеки има нужда от баланс. Друга много важна група талисмани е групата, която носи думата щит. Винаги може да използваме щит, за да се запазим от негативна енергия, която е насочена към нас. Щит до някъде прилича на буферите, но е малко по-различно. Света на талисманите има енергия, която се нарича усилваща, увеличаваща. Всеки път, когато искаме нещо в повече, тук има отлична енергия, която може да бъде използвана за подобряване на ситуацията. Кристали с изометрична кристална система. Хубаво е да се използват и талисманите, които са с енергия на пазител. Когато искаш да защитиш себе си, вещи, имоти и близки хора, пазителят ще помага да бъдеш защитен в духовния и в физическия свят. Не на последно място го използваш, за да запазиш себе си от съмнения. Когато става дума за предпазване и защита, могат да се използват и талисманите с енергия на броня, защото живеем в свят на опасности и броня ни защитава от нежеланите елементи в този живот. Като пазител и броня си приличат, разликата е в фокуса. Друга интересна енергия на талисманите са камъните с енергията на облегчаваща и освобождаваща талисманна енергия. Някои хора имат проблеми. Тези проблеми могат да са психически, физически, други пък духовни. И за решаване на тези нужди са необходими талисмани за отстраняването на тези влияния. Тези кристали са с орторомбична структура, което е подобно на кубичната система. Облегчаване, освобождаване са талисмани с подобна енергия на възстановител. Отново енергия
стратегия за търсене на баланс. Един много голям симетричен клас, заедно с моноклинния призматичен клас. Отново, може да се търси комбинация между различни видове талисманни енергии за постигане на по-добри резултати. Следващата група талисманна енергия е талисман с енергия на привличане, нещо като магиосник. И тук поговорката «Внимай какво си пожелаваш» е точно на място. Защото това, което търсим ние, това ни търси и нас. И когато започнеш да използваш този талисман, много бързо ще разпознаеш кое е твоето. Много важна енергия на талисманите е стабилизиращата енергия. Тя се използва винаги, когато това, което си постигнал, искаш да го запазиш за по-дълго време. И не на последно място, талисманна енергия, която се нарича акорд или хармонизираща талисманна енергия за взаимодействие на сътрудничество и дългосрочно насърчаване на хармония. Това са основните групи енергии, когато ходим в посока да именуваме енергията на талисманите, на различни такавани кристали и минерали. Както вече стана ясно, те е добре да се комбинират, като това, което винаги препоръчвам, е човек да знае своите лични рожденни камъни и след това да ходи в посока на добър анализ и на добър избор, кои да бъдат неговите помощници сега и в дългосрочен план. Сега следват разкази за всяка една от тези групи с малко повече обяснения и изброяване на някои от основните помощници, които са във всяка една от групите на талисманните енергии. Благодаря за това, че сме заедно и до нови срещи!